Моля да го усилиш само малко, после да го чуя. Легендарният Джей Дила. Родната милиция ви взима парите, вие сте нейния единствен дарител. Ако дойде бонуса, стои с отворена уста. Ще видим дали може да и простите магариите или не. Но искам да ви кажа, горд съм заради лоялността към репресивния орган. Живота ми тук е изцяло измъкване на косан, макар че се въртите през вратите на морга. Стига черногледство да се разведриме за Бога. Мисля, че е лесно, бате, стига ни просто да преброиме зъбите на харизания питбул. В България фактите нивга не миришат на гнило. Първо, най-известният ни факт: в Европа сме с най-големия полицейски апарат. Това не значи да си влагате надеждите в кат, но ще ви боли от завитата във вестника тръба. Здрасти, аз съм старшина инспектора. Ще ви претърсим за контрабанда в ректума. Най-лошия възможен униформен пролетарий, елементарни като мулетари. Ако някой е продажно братство, граби от вашето богатство, родната милиция го пази батенце. Даже ако някой е продажно братство, граби каквото и да е било, това са те. Са малко действителни събития, нема да споменеме името на бития. От съображения за сигурност ще го кръстиме Пенко. Примерно, Пенко е задържан с 1 грам марихуана. Никога не е задържан или осъждан преди това. Моли се за телефонно обаждане, знаеки, че има това право, обаче не. Протестира нашия упорита тиква българска, затова го събарят и пребиват с белезници зад гърба. Покриват го с одеяло, само дет не вадат маркучи, първокласни буклуци. За теб ме срам, че си дал пари на хора, които бият децата ти с големи черни вибратори. Затова ако си дам книжката на пича от кат, ще кани какво черпене, колега, пиши ми акт. Това е. Темата е с продължение, курви. Треперете. Аре. Между другото, оригиналната песен на Джей Дила се казва Fuck the Police. Също така ска песента.